Колко сте готови да платите за по-доброто си бъдеще? И ако знаехте какво ще е бъдещето ви, бихте ли се възползвали? Или това ще е поредната пропусната възможност? Какво щяхте да поискате? Стоки, които да продавате? Земя, която да купите? Или възможност, която да използвате? Колко предложения сте отказали и после сте съжалявали? Може би сега е последният ви шанс. Бъдете много внимателни. На всяко десетилетие се появява по някое велико изобретение. През 70-те години микровълновата фурна, през 80-те видеомагнитофонът, през 90-те персоналният компютър и интернет. Хората, разработвали този икономически сектор, през 80-те станаха милионери. Хората, които през 90-те последваха примера на предшествениците си, също станаха милионери. Според вас, какво ще направи бум в следващите 10 години? Бестселъра си «Следващият трилион» известният икономист Пол Зейн-Пилзър пише: към 2010 година допълнителната част от разходите на американското общество ще съставят около $1 трилион на година. Всички тези пари ще бъдат в икономическия сектор на един нов бизнес, свързан с продукти, с чиято помощ ще се чувствате и ще изглеждате още по-добре, които ще забавят процеса на стареене и ще създадат допълнителен имунитет срещу болести. Само до преди 20 на години сектор като индустрията за подобряване на здравето изобщо не беше известен. А сега годишните продажби на такива продукти съставят около $200 милиарда годишно. Това е половината от сумата, която в Съединените щати харчат годишно за автомобили. През 2010 сумата вече ще е $1 трилион, т.е. 1000 милиарда годишно. За нематематиците ще поясня, това е увеличение с 500%. Как се постига подобно увеличение? Как може да се предвиди подобен приръст? Отговорът е в бейби-бум поколението. Вече 20 години американците говорят за това явление, за хората, които от 20 години диктуват развитието на обществото. Кои са тези бумери? Хората, родени по време на демографския взрив в Съединените щати. Днес те са на възраст между 37 и 55 години. Възрастта, в която се печелят най-много пари, но и най-много се харчат. Бумерите са в разцвета си. Тяхна е заслугата за развитието на жилищното строителство и спортното автомобилостроене. Те развиха персоналните компютри и интернет. Накратко, днес тези хора са в основата на приблизително половината от вътрешния продукт, който се оценява на $10 трилиона. Макар че съставят едва 30% от населението, те произвеждат 50% от стокооборота в Съединените щати. Именно това е този допълнителен трилион към 5 трилиона, които ежегодно харчат американците за поддържане на здравето си. Защото онова, което е много по-важно от автомобила, жилището или компютъра, е нашата младост. Борбата с процеса на стареене е най-важното в живота ни. В следващите 10 години хората от това поколение само в Съединените щати ще увеличат разходите си за поддържане на здравето си от 200 милиарда до $1 трилион. $1 трилион е $2,7 милиарда на ден, $114 милиона на час, $1,9 милиона на минута. Невероятна възможност за онези, които го проумеят и за онези, които предприемат нещо по въпроса. Как ти можеш да се възползваш? Имаш 4 възможности. Първата са лекарите, втората производителите, третата продавачите и четвъртата – дистрибуторите. Лекарите и кинезитерапевтите използват натуралните методи за лечение и ще имат голям успех, ако успеят да получат добро образование и ако си сътрудничат с застрахователните институти. И ако не забравят, че времето е пари. Производството е отличен отрасъл, ако притежаваш милиони, които да инвестираш в него. Можеш да станеш менеджер и да се захванеш с доставка. Търговията на дребно е друга добра възможност. Ако имаш пари за франчайз, т.е. да откриеш собствено предприятие и да работиш без почивни дни. Също така можеш да решаваш проблеми, свързани с рекламата на самите стоки и работници. Но има и дистрибуция. През последните 30 години пред очите ни процъфтяват фирми, намерили по-добри начини за дистрибуция, а не за производство. Такива са прочулите се в цял свят Сам Уолтън от Walmart или Джеф Безос от Amazon.com. Какво е общото между тях? Те са дистрибутори.
Сам Уолтън, например, е най-могъщият представител на дистрибуцията на стоки, предназначени за ежедневна употреба. И през 21 век най-добрите възможности за успешен бизнес ще бъдат свързани с разпространението на знания за подобряване на здравето. Използването на нови канали за дистрибуция представлява дейност, развиваща се със скоростта на мисълта. Най-добрата дистрибуция, най-добрите продукти, най-добрите възможности. Защо? 88 милиона представители на бейби-бум поколението с наличност от милиарди долари. Това е сила, която не може да бъде спряна. Независимо дали карат ролкови кънки или спортни коли, тези хора не искат да остаряват. Те са готови да дадат много, за да запазят младостта, здравето и жизнените си сили. До 10 години бейби-бум поколението в САЩ ще увеличи годишните разходи за услуги, свързани с здравето, от 200 милиарда до 1 трилион. Ти готов ли си? Човекът, който те запозна с този филм, може да ти представи отличен модел за ефективна дистрибуция. В индустрията за подобряване на здравето има изпитани модели, които можеш да използваш за допълнителни приходи или като надомна работа, без големи капиталовложения и без стандартните проблеми, съпътстващи хората, занимаващи се с традиционен бизнес. А ако се заемеш професионално, гарантираните приходи са до няколко хиляди долара месечно. Изгодата е очевидна и не е нужно нищо да измисляш, защото това е просто бизнес. Да си представим 1980 година, когато Бил Гейтс е предвидил, че ще настъпи глобална заинтересованост от персоналните компютри. И ти можеш да постъпиш дълновидно. Сам Уолтън, собственикът на веригата Walmart, е започнал бизнеса си само с 44 долара в джоба, но на 61 годишна възраст той вече е най-богатият човек на планетата. Как ти ще използваш новата възможност? Ако внимателно си гледал този филм, не свивай рамене, когато твоите деца и внуците попитат за огромното благосъстояние, което у мнозина се е натрупвало в началото на 21 век. Какво ще им отговориш? Ще им разкажеш стъпка по стъпка как си се възползвал от тази възможност или ще се оправдаваш за безделието си? Статистиката е реална. Фактите са реални. Моментът също. Още колко ли възможности ще бъдат пропуснати по твоя вина? Решението е твое. Но не пропускай този златен шанс.